Добър ден и добре дошли в Гран При България, актуалните теми и коментари от Формула 1. Днес ще говорим за вече над 15 години развиващата се сага около Фелипе Маса. Той в последно време заговори отново за това, че иска да съди FIA и Формула 1, тъй като според него поне той си заслужава титлата от 2008 година, която Луис Хамилтон спечели, спомняме си всички. В последната обиколка на последното състезание в Бразилия, Луис Хамилтон изпревари Тимо Глок и по този начин си осигури точката, която в крайна сметка му спечели цялата титла. Тъй според Фелипе Маса, т.е. Фелипе Маса има доказателства, с които може да докаже, че Бърни Еклстън, шефа на Формула 1 по това време, е знаел за крашкейт, т.е. за скандала, който се разви по-рано през онзи сезон с Рено и Нелсън Пике Джуниор, който се блъсна в мантинелата в Сингапур, за да може неговия съотборник Фернандо Алонсо да спечели титлата. Той беше останал все още на пистата и по този начин му се беше осигурило безплатно спиране в бокса, с което спечели състезанието. Този скандал беше разкрит чак година по-късно, но според Фелипе Маса се е знаело още тогава и е било много ясно, но Бърни Еклстън е замазал нещата под масата и ги е оставил чак година след това да се разкрие всичко това и да бъдат наказани съответно участниците. Тъй според Фелипе Маса, ако според правилника трябва това състезание да се махне от шампионата и там Хамилтон печели повече точки отколкото Маса и по този начин Фелипе Маса би трябвало да бъде още тогава провъзгласен за световен шампион. С това дело, което той започва, ще се опита вероятно да си върне тази титла и официално вече да се нарича световен шампион. За мен лично това от тази гледна точка е безсмислено, тъй като той за тези, които го уважават, е наистина изключителен пилот. Финансово не мисля, че това ще има някаква изгода, а и като цяло Луис Хамилтон така или иначе вече в историята е записан като световен шампион и хората няма да си помнят това мнение. Тоест той дори и сега, 16 години вече след този инцидент, да успее да си спечели тази титла в съда. Това за мен няма никакво значение, а и според мен ще се ощети Луис Хамилтон, тъй като той в това няма нищо общо. Мен лично Фелипе Маса трябва да забрави за тази титла, както и Хамилтон забрави за титлата 2021, макар че можеше още да се обжалва и да се обжалва и просто трябва да се гледа напред, тъй като според мен поне нито ще има финансов ефект цялата операция, нито като цяло ще се върне по някакъв начин емоцията, която той е изпитал в миналото. Това от мен по тази тема, така исках набързо да ви информирам. Ще говорим в следващ клип за това кой ще наследи Серхио Перес или дали Серхио Перес ще остане в Red Bull и за до година. Също така, поне за сега, нещата в Red Bull изглеждат да са по-успокоили малко. Имаше разговори от всички страни с шефа на Red Bull. Ще видим, има все още много слухове за това, че Ферари се опитват да привличат инженери, дори на по-ниски позиции. Но за това по-нататък и в следващите клипове вече от Австралия. Уикендите се вършат към нормалния формат, т.е. да имаме петък, събота, неделя, вместо четвъртък, петък и събота. Така че от тази гледна точка клиповете вече ще идват както си е нормално за петък, за събота и за неделя. Така планирам клип за Айртон Сена, биографичен клип за него, около 30 април. Благодаря за гледането и евентуално до следващия път, т.е. вече в петък с анализите на квалификационното темпо и симулациите на състезателно темпо.